Аз съм объркал копчетата преди малко. Ема и там е малко по-равно. Прой! Не, тук не мога да минем. Тук не ста. Какво да пробваме? Надолу малко. И те хора тръгват на там. И те хора тръгват на там.
чашка. Карайте. Нагоре да видим какво е. Те ако само тук се пускат. Ема те тук се пускат обаче. Ево, тъпичове, вие сте сериозни. Ние сме глупави. Неделя в най-оживения ден да дойме. Младени, аз не бех много по-умен. Ма нямаше такива модерни мотори. Те не са нови. Абе, добри си. Вършат. Имаме едно, ама то не е за тази работа. То е един кютук такъв Разходки. за асфалт, да. Варадеро имаме едно. Тия два пъти, много е големо, то тежко и такова. Трябва да е сравнително лекичко за тук. Знам да пич, преди това имах такъв доминатор. Ама и то не става за тук. Абе, става за средна. Не става. Става за средна, трудно става. Да. Че с това развиваш мускули. Аз съм тренирал на времето в Москва. Такова. Имаше едни модели, да. Имаше едни мотори, как се казва, Восток и Восход. Руски мотори, двутактови и с водно охлаждане и с по 5-6 скорости. Да. Те си беха... Не се продаваха. Те си беха... И беше безплатно, пиш. Нали? Бензини, тренировки, губи. Да. Беше безплатно, но тогава и тук беше така. Тук имаше чезета едни. Аз бех купил едно. И на НДК-то на Фонтана се фрих с него. С чезето? С чезето. На задна гума го карах до 250 такова. Правих разни маймунджулъци, скачах там, нали, разни мацета. Да те видят. 20 години и правим кешуци, имаше ни с скейтборди там. И бата Юли, ще скачаш ли това, онова. Скачах се чак и вътре в Фонтана. Свърши скоко. Двигател, то си една майка. Не можа да се струши. Изгасна и го бутах край вече, нема, то се нагълта и... Да. Ямаш, какви са тия, VR ли са? Да. VR. Знай. Имаше едни YZ. Това е ендурче това. Да, YZ е крос. Това е пълно. Го зави, онова. Там е тегава работа. Всека година му сваля и КТМ-че. Там имаше един началник, сина му имаше. И всека година караше ми помолеше да сменя бутало и сменя какво време. Да, основни ремонти. И на третата година и цилиндъра. Той е някакъв никасил и той с капа е редовиждане. Ма те му и да карат бая. Защото и това е. Караше. Зависи как го тормозиш. Много смееш, ма свой това е. Да, вършат работа. Бе, идеално бе, нищо не знае. Колко е това? 400 ли? И 50. 450. Това е мощно. Ако беха по-слаби, по-ставаше са. Не става само морят. Нема лошо. Бати лудниците тук с тия коли. Не е страшно. Ще влезем ли в манастира да запалим свещички? Ако искаш влизай. Как си бе? Това тук какво му е ралето? Ралето за зареждане ли има това? Да. Няма да загрее. Няма. Мъничко това е, моето е много големо. Къде ги пробваме? Те хората ходят на там. Татък, моля си ходи пеша. Може. Да, ама нещо гледаме, че има хора. Дясната страна. Да идем до Малбучино, до Банкер. Защо не ми се връща надолу? Там тия коли... Водница е страшна, ние не мога минеме. Сума ти време. Народ не се ли изнесе, откъде се взе? Това стият си останали тук по празниците. Да, и с всички са Немат ли тук. села? Немат. Немат села, немат. Тук всичко да иде от... Немат ли близките? Тук се завре у недел.